Здравейте, казвам се инженер Валери Димитров и съм управител на Интрал, компания, която произвежда високотехнологични гъвкави опаковки тук в България. Много хора мислят, че гъвкавата опаковка е едно обикновено найлоново клипче, но зад нея се крие много повече. Елате да ви покажа как я произвеждаме ние. В основата ѝ стои сложна инженерна разработка. В една наша опаковка може да има до 18 слоя, всеки със специфична роля. Защита от кислород, влага, миризми, печат и още. Тази многослойна структура удължава срока на годност на храната и помага в борбата срещу глобалния проблем с хранителните отпадъци. Парадоксално, 1/3 от храната по света се изхвърля, докато милиони гладуват. Ние в Интрана сме горди, че с нашите опаковки сме част от решението. Производството на гъвкави опаковки е технология, която съчетава механика, електроника и автоматизация. Нашият екип включва машинни оператори, технолози, химици, инженери, полиграфисти и много други. Затова казваме, технологии не се създават само с код. Технологии се създават с идеи, материали и най-вече с екип. Затова, ако търсиш кариера с смисъл и кауза, тук ще намериш иновации, които защитават не просто продукта, а бъдещето.